Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Guys Me от P2BR. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZON.BG. И да не забравяйте, че тази вечер от 20.00 съм нажива в Facebook страницата ми, към която линк ще може да откриете долу в описанието. А сега, приятно гледане! Имам страхотна новина! Нещото, което винаги си искал да чуеш. Искам да се сетиш. Да ми плащаш на клип? Не знам за кое говориш. Аз много неща съм искал. Нищо не съм получил. Вот. Да! Те съсипаха играта, добавиха турбо на танкове, нищо не разбирам вече. Аз от този апдейт не съм я играл, как са го добавили. Влязах да видя, че са ми взели всичките пари. И целият еквипмент на всички танкове, дето не ставаше. И трябваше да давам всичките си милиони, дето бях събирал с години, за да си купа наново нещата на танковете. Хора, днес за жалост Бай Монстра няма да може да бъде тук до нас, физически. Защо за жалост? Аз съм на почивка. Е, да. Тома Лиднук ми даде 1069 точки, лоча за тебе беше. Успеем ли днес да съберем 300 000? Трябват ни 15 000 точки. Аз като съм покрай Тота Линуба и той ми донейтва по 50. Е, така трябва. Аз го обичам повече. Тота Линуб. Все още път като ме видиш. А, педото майдва. Чух да умира някой по пътя. Точки, место на Васил на мен да ги дадеш. Чакай, ще движа малко. И сега ще паднеш върху педото. О, виж космонавт! Нямаш си представа колко рязко ми лаги. Това е защото си от... Това Хагрид или мечка? Къде бе? Това е Хагрид. Казва се тъпо куче, защо? Тази има някаква опашка, брат. Айде, прескочи го на завоя. Явно не искаш. Ама брат, Хагрид е супер пълен. Чакай, айде! Малко, пусти ми на директно през лице. Не, прескочих го. Да. Така, давайте пак насам. Не, на тука не. Защо? Върни се, аз усещам всичко. Абе, усещаш. Да усещам го. Виж тука някаква си е... Мале! Знаеш, че като усетя нещо... Усетих ли го, бе? И ми викаш да се върна! Да! Аз заради тебе се обърках, защото накрая не знаех на къде ходи. Ама той дойде отзад. Пред ти дойде. Така че правилно ти казах да се върнеш. Какво филм, който е... Така Тота Линуб ми даде 1000 точки! Ще ги съберем още малко! Това все мога ти гарантирам, по времето до което си била фъка до сега, ти е донейтва много повече. Може, нали? Вместо на мен да ги даде. Е, що са ти на теб? Ти не ги харчиш. Чакай, виж колко пари си събрал вече. То по-скоро ти ги харчиш. Еми целта ми на мен да съберем 1 милион точки. 287 хиляди. Май ти е донейтно от 3 хиляди, докато те нямаш и теб си няма. Портокалчо 500 точки! Може ли подпис на плувката? Стой! Ела да ти се подпиша на плувката, стой! Нямам маркер обаче. Чайте, че предния рунта така умрях тука, докато не знам на къде ходя. Така, монстре, какво си взе за хапване? Моля. Какво си взе за хапване? А! Не съм се слушал това още това. Моля? Не работи така. Моля ти се самоубий се веднага. Брат, видя ли какво направих? Скочих над това! Ага. What? Това беше момента на века, не знам, смисъл. Никога не съм правил подобно, че чай да се подпиша, стой. Ай, тук сега ще дарасам един подпис. Дай си. Нагазава се. Но аз нямам химикалка. Еми брат... Ей, оголеми му се патката. Вас коментата умря от педото. То педото убил трима човека. Напротив. Аз съм думал, това което... Не мога!
Брат, дай ми да съм педо да ги изнасиля и да се знае. Момента в който мръдна, то ми изкача от някакъв ъгъл. Плати си и въсе както правиш навсякъде. Чакай! Знаеш много добре, че не си плащам никъде. Няма да бърза Майнкрафт. Какво? Помниш ли Майнкрафт? Аз съм там VIP ютубър, не съм плащал. Значи няма да пипна повече Майнкрафт. Пеката! Всички се изредиха без мен. В момента не сме толкова много хора в сървъра. А, абе, 24. Пак сме си много. Ох, то черния ми изкара къла. То ти жив ли е? Да. Що имаш кофа на главата, бе, брат? Може да ревиш, това си ти. Да, и ти си мъртъв също. Скочи и сега ще се върне и ще те хване, защото е pay to win меч. Да. Да. Виж как те настига бързо. Не обръщай, не се обръщай. Тук е прескочи, тук е прескочи. Yes! А, yes! Жалко, че на моя екран лагне и не се видя нищо. Така. Пак идва! Брат, кога стигна то? Аз нямам стамина повече. Бягай, скочи и просто не я. Пак по същия начин. Пак по същия начин. Не, мисля, че този път трябва да скочиш долу. Не мога, нямам стамина, аз ако скоча ще му убия, защото няма да го... Ако скочиш, няма да види накъде си избягал. Чакай! Той спря! Той се отказа! Скочи, ще дойдеш, Ма нямам стамина! Брат, и да скоча! Няма да избягам! Казвам ти да скочиш, за да се махнеш от тука. Не да бягаш. Просто да отидеш на друго място. Така, айде, да сляза долу на червения. Слез на разколението, бързо слез просто, тази тича. Това за мен означава, че перото може би. Отиди на лилавия коридор. Слизам надолу. Не бе. Предполагам е минало долу, то долу е най-често посещаемото място. Чакай, че може да е тука някъде. Добре, тука е бил определено, има жертви. Керен. Две минути остават. Това беше най-напрегнатия рунд и даже оценах. Лошото е, че това педо си е плащало. Нацепило се с стероиди. Пила някакви добавки. И ще е много... Не пийте добавки, не са здравословни. Протокал, че ми даде 200 точки, лов за тебе. Останали са 12 човека, аз то не виждам толкова с много бе. А, може, добре, 11 намаляват бързо. Ох, аз мисля да се раздвижа обаче, защото заставането на едно място е лошо тука, когато това педо е pay to win. Да се движа ли? Ами, движи се, аз тук да си гледам така, билата каква е. Добре, така, мърдам. Живота не съм пил. За първи път пия такава. Пикс. Оле-ле, още няколко човека умряха. Тръгвам към розовия тунел. Може би той оттам ги е избил. Така, не трябва да таунтвам, защото таунтнах няколко път и за 5 точки не си я служава. Може би го таунтни, за да го бейтнеш на друга посока. Няма свърши работа. Човек, останахме малко 8 човека. Този рут искам да оцеля. Стана брутален. Чувам стич зад мен. Малък гаден стич. То за нину по-още 1069 точки. Как го чу, че е за тебе? Игра с звук, например. А, виж го, брат. Стича да не издава звук като ходи. Защото аз игра без звук. Всеки издава звук като ходи, дори педото. Протокалчо умря някъде и там. Някъде и там умря протокалчо. 30 секунди. Може ли подпис на маската? Подписах ти се. Ти май му лапна носа, по-скоро ама... Това, педо ли беше? Бягай. Нагоре. Yeah. Аз винаги бягам насам. И затова винаги ще знам на къде те гоня вече. Аха, специално за тебе няма. Красенката умря. Здравейте! What? Лего! Лего фигурка! Да, pay to win. Специално аз като те гоня, значи в такива случаи ще се усетя да те гоня натам. 3, 2, 1. Айде! Айде са, педо. Моля ти се. Много убо. Моля се на монстъра. Молиш се на мене, ама аз в момента... Има две перота обаче. Ей, мале, виж какъв малък стана, бе, как? Бах ти пича. Просто е по-малък герой. Така, Марла, абе, тая Марла умира винаги първа. И сигурно е факъл от няколко рунда. Глава подпиш. А, малко педо, аз дори не го виждам, брат. Прескочи го, но няма да те гони тебе, не виждам смисъл да те гони тебе.
Айде! Ехе, колко... Оооо! Айде, това беше. Хареса ми как те е седло гушна. И аз това ще тях да кажа, виж го бе! Брате, така ми скочи! А, ние сме почали бе! А! И е минала една минута. Добре, една минута не се движа и съм жив. Иначе мръдна и на третата секунда съм мъртъл. Колко точки събрахме? И 290 хиляди. Айде, във се следващия клип ще ги събереш. Може ли подпис на главичката ми? Ей, мразник. Така, няма да имаме сега, слизаме. Не, не трябваше да слизаме. Определено не трябваше да слизаме. Просто изчакай мецаната. Що не продължи напред? Не знам. Аз предлагам да го фейлиш джъмпа. Не, трябваше да паднеш. Ей, това прилича на българско народно момиче. Горе-долу. Абе, трудно, не мога да докара. До някъде. Сега... Тоталинуп още 1069 точки! Окей, Тоталинуп, ти знам, че играеш 24-7 пред Бояра, ама поне на мен ми дай 10, 20, 30, 50 хиляди точки. Може и в по. Майко ще ми изяде. Гуца. Е, това съм аз на плажа тук. Зоя Стеф ми даде 100 точки. Ловче за теб. Еми, толкова ще останем с 292 000 точки. Васел, отивам да си взема нещо сладко, че не искаш. Меца, видяхте. Намали малко. А, той то се отказа. Танцува си. Здрасти, давай. Виж бе, брат. Мечката се опитва да се размине, правиме си парти. И сега изведнъж ни атакува, нали? А, не. О, виждай се патката, обаче е малка. Тя мечка има малка патка. То затова не успя да убие толкова хора. Вау, от 7 рунда имаме само 2 оцелявания, но станаха много добри. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!